Идеята за този ключодържател се заражда от космоса. Всяка една планета в него излъчва сигнал, който представлява затихваща синусоида. Линията на синусоидата е завъртяна спрямо център, за да се създаде здрава и в същото време красива сфера, която символизира планета. Уникалният ключодържател е изработен от хром-никелова стомана 1810, която не променя цвета и характеристиките си с течение на времето. Практически е вечна. Ключодържателят е изработен ръчно и е полиран по специална технология. В средата на сферата има изображение, изработено от хром-никелова стомана в цвят сребро или злато. Те варират от зодиакални знаци, букви от азбуката, пиктограми, най-известните американски и международни символи и други, свързани с хоби, свободно време и предпочитания. Изображението в средата на топката се вижда, когато се завърти сферата около уста си. За да се получи този ефект, се използва перцепцията на човешкото око, което не вижда добре бързо движещи се фигури и затова тогава по-ясно се вижда вътрешната част. Това е уникален антистресов ключодържател, неподатлив на външни влияния и не променя света си. Изработва се в два варианта – целият в сребърен цвят или целият в златен цвят. Този ключодържател се превръща в любим аксесуар. В свободното си време може да го държите в ръка и да се освободите от стреса, въртейки го.